клиентите, нашите клиенти ще отидем. Този път не допусна никой да знае между нас. А за другите шуменци какво ще кажете? Много хубаво кара Валю с Опела. И знам, че се представя добре, просто от голямото нямане. И Валю успя да изкара Опела, и Данчо успя да изкара него до Лада. Докато Даниел Табаков са оплашили или го домързя да намери спонсор или не участва за създанието. А би трябвало да уважи? Би трябвало. Освен на той би трябвало. А иначе по провеждането на своето създание, знаете през колко припетия мина? Много добре се бъде за създанието, няма забележки. В принцип, не може да тук. Подава се за нея, сега пък шумя, като се правят заблишки, не може да има, защото човек трябва да бъде. Следващия старт, къде е? Ще надел след две седмици. В група начало е Георги Петров, както ви казах, с Ford Escort Coaster, следвало Стоян Корев със същия автомобил, Илия Царски е трети, а четвъртия е шуменецът Валерий Иванов с Opel Kadett GSI. Днес потърсихме и неговото мнение за самото състезание. Ето и картина от него. Моето представяне преди всичко започна от подготовката за състезанието, имайки предвид състезанието в памет на кого се прави. Републикански шампионат трети кръг, Валери Великов. И най-вече, че до тук всичко е успешно, живи и здрави, и че шуменската школа се представи отлично. И отборно с Димитър Георгиев за купа СБА Шумен се класирахме първи. Това е много по-важно, според мен, да докажем, че тая школа, която се беше на времето Валери Великов, Валери Касалов, най-силната, се продължава своите традиции. Моето представяне, видимо от класирането и автомобила, който притежавам спрямо другите расови автомобили, казвам, защото в нашия клас не можаха да се съберат на необходимите автомобили, за да образуваме. И бяха само два. Доколкото... Не, няма. Само аз бях с един двигателен мост 2000 кубика и автоматически преминавам в по-горния клас. Но в списъка, който излезе, пишеше, че Илия Царски... Пише, но това е автомобил... Да, това е автомобил 4x4 за двигащи колела, 2000 кубика с турбонадув. Това е автомобил от клас А8. И на практика първите, фактически втория, третия и аз четвъртия, най-добрите ни времена, постигнати на трасето, сме в една секунда, само в стотните разлика. И там вече всеки може да заключи разликата в автомобилите и времената за представянето. Аз съм доволен. Проблемите ги имам, продължават. Мислех, че в Шумен всичко ще бъде много по-добре, но... Добре, всички шуменци имаха проблеми, доколкото разбрах преди старта. Вашите в какво се състояха? Ами, моите проблеми са с това техническата неправност. Амортизирания автомобил, те да се каже, и липсата на средства за да закупя части. Все още карам, като ги отремонтирам, което рано, ако го чуи някой, който се занимава в европейския шампионат, този спорт, ще се зададе въпроса дали се състезаваме или просто любителски, така, ни е хобби този спорт. Не знам дали ще мога да карам следващия кръг. Не става въпрос дали ще карам, а ако отида да карам, трябва да карам, както сега, в зачелото. На практика се получи така, че това, което направихме, даже след тренировката, чески събота, също неделя през нощта, работихме и успя да издържи до първия манш, до средата на трасето. От там нататък аз буквално карах така, предвид проблемите, с които имам, да се запазя на трасето, нали, за да не стане някой фал. Това са проблемите с приемницата ми, което е най-основно и което ми дава възможност да държа автомобила на трасето.
Но изглежда, че и за бъдеще трябва да разчитате на Нопела. Друг автомобил не се очертава да се загубва. Не се очертава. Финанси. Не се очертава. Не казвам, че съм се примирил. Аз работя, имам контакти с един мой познат. Мисля, че сме разговаряли, Енчо Енев. Той в Бохум живее от Шумене и чрез него съм мъчен поне за сега да поддържам технически автомобила изправен, но частите не се намират така на мрежата на пазара. Той там ги поръчва чрез фирми, които са доставчици на тези специални части, губи се време и затова не мога да бъда подготвен за следващото състезание. А не знам колко време ще се забавят тези части. Някой изненада ли ви с скарането си на мемориал Валерий Велико от другите състезатели? Ами просто се радвам за Румен Дунев, малко че, който кара Кьотата. Много бързо свика с колата, според мен не е представено отлично. Лично и дано моите проблеми да не го съпъстват, за да може да продължи да кара. Колкото повече кара, той се ще подобря. В едно от предишните ни предавания споменахте за Стефан Георгиев от Стара Загора, след рали Сливен. Да, мога да кажа, че той в момента боледува от тая моя болест. Има проблеми с скоростта кутия, върната е кутията за рекламация. Той, че с тая рекламация ще бъде в негова полза, в смисъл такъв, че ще я възстановят повредата, той губи състезание. Глупо тренировки. И си само за негова сметка. Така, и всичко произлиза от липсата на финансови средства. А ще устискате ли вие заедно с Димитър Георгиев, Свежен Дончев? Да поддържате реномето на Шуменската школа? Специално за Димитър Георгиев смятам, че той няма да има проблеми. И радвам се, че наистина той така само се представя. Ако не за друго, поне името на Шумен да се остане така в автомобилния спорт, номер едно. Свежко, старай се момчето кара, но той също има проблеми с парите. Не знам какви са му възможности, то ще стане ясно по-нататък. На предстои Осогово. Другия кръг от... Ох, раздишам Осогово. Осогово е едно от състезанията, които най-харесвам, с изключение на Шумен. Като трасе. Там съм имал отлични представяния, имайки предвид първото ми участие на Осогово за пръв път с автомобил Opel Kadett, където постигнах време, което време е с секунда, секунда и половина по-слабо от най-доброто време на заслужен майстор на спорта Георги Петров, който е карал в Volkswagen там многократно. Харесвам си го трасето, значи едно е да харесваш и да искаш, друго да имаш възможност да участваш. Ами ако участвате, желая ви успех на вас и на вашите съграждани. Благодаря, аз желая успех на моите колеги, да те се представят добре. Ето и челните тройки в останалите групи. В клас А6 Димитър Георгиев от Шумен, втори Николай Златков, а трети Георги Гераджиев. Клас А5 Свежен Дончев от Шумен е начало, Димитър Попов е втория, Юлиан Серафимов трети. В група Хобикар начало е Румен Дунев от Дунев Моторспорт с Тойота Селика, втори е Тодор Тотев с БМВ и трети Данчо Данчев от Шумен с Лада 21011. Победителят в Хобикар Румен Дунев е 22 годишен, той се състезаваше с Тойота Селика. Ето и някои подробности около неговия автомобил, казани от самия него. Бил Toyota Celica ST165 е един професионален автомобил, не само на нивото на България. Това е един заводски автомобил, с който точно с този автомобил Карлос Сайнц спечели рали 1000 езера. Автомобилът беше внесен 1992 година. Участваше миналата година, не е участвал в състезания. От
тази година имах щастието и удоволствието да се кача на него. А доволна ли сте от представянето? Десо, първият мъж малко, като ще ли прегорехте? Ами, максимата, че опита винаги побеждава младостта, се доказва за сетен път. След това искам да кажа, че просто аз за този сезон нямам кой знае какви претенции да печела. Просто трупам опит, за да мога до година да имам някакви претенции да се боря с големите. Всеки знае кой е Георги Петров, кой е Тихомир Златков, един европейски шампион в група N и четвърти в Европа. Само тези факти говорят красноречиво, че класирането според мен е точно така трябваше да бъде. Тенисски шампионат Мемориал Валери Великов се проведе с помощта на едноличен търговец MM66, DCOD, едноличен търговец Атанас Костов, едноличен търговец Димитър Александров и фирма Трансконтинентал. Това беше всичко за днес. Желая ви приятна вечер. Вече е факт. От две поредни години той е кръг от републиканския планински шампионат. През тази година шуменци имаха възможност да наблюдават трети кръг от състезанието. Инициативата поемат приятели на Валери година след смъртта му. Избират трасето в панорамния път за Новосел. Съобразяват се с изискванията за твърда настилка и ширина с денивелацията. Получават лиценз от Българската федерация по автомобилен спорт и състезанието добива национален характер. Главен инициатор е приятелят на Валери Димитър Георгиев. Той е един от основните спонсори. В ранния съботен следобед нетърпеливи почитатели на автомобилния спорт заеха места на сянка под дърветата и под чадърите на импровизирано барбекю. Съчетанието на полезното с приятното предизвика носещото си ухание на кебабчета, а под струята на близката чешма бирата се изпотяваше. Последни приготовления преди пробните два манша в съботния ден. Те са решаващи за участие в третия кръг на републиканския планински шампионат. Налице е съпътна помощ, пилотната полицейска кола на КАТ, бърза помощ. Малки последователи вече са кандидати за пилоти. Мираците са големи. Другите, морени от жегата, чакат ред на чешмата. Съдиите са вече готови, компютрите засичат стотни от секундата. Старт, първи манш. Номер едно е Ford Escort Cosworth на Георги Петров. Втори стартира Стоян Колев. Още в самото начало се разбра, че колата не е в ред. Механика се усъмни в турбокомпресора и се оказа прав. Беше изгорял. Половин час почивка след манша не достигна за скоростен ремонт. Стоян Колев стартира последен във втория манш. Проблема се оказа сериозен, това показа и времето. 2 минути и 53 секунди за пробег на трасето. Не се размина и без куриози. Тойотата на Румен Дунев и ладата на Георги Гераджиев гасиха мотори точно на старта. От 30 автомобила до състезанието бяха допуснати 29. Отпадна екипаж от Добрич, който не направи двете задължителни тренировки. Екипът на телевизия Шумен не устоя на изкушението на високите скорости. Операторът Слави Тодоров изживя удоволствието 2 минути и 53 секунди да бъде първият навигатор с камера във Форда на Стоян Колев. Без каска и застраховка живот, той снима за зрителите на телевизия Шумен по трасето от 4 км и 800 метра с повече от 200 км в час. Това е финала. Тренировката е приключила, не са доволни от резултатите Стоян Колев и Димитър Такев, за пореден път колата им изигра номер. Неделя от 14 часа започна мъжката надпревара. Минути преди началото на състезанието разговарям с директора му, Савко Панайотов. Вашите впечатления от вчерашната тренировка какви са? Нормално. Автомобилите си имаха проблеми, състезателите също. Вчерашното топло време им създаде доста главоболие, но като за тренировка беше нормално. Доста от състезателите получиха повреда, в това число Стоян Колев, нашият съгражданин Свежен Дончев и други. Разбира се, това е автомобилно състезание и то е свързано точно с такива технически проблеми по автомобилите. И точно за това е и тренировката, за да може един пилот да се потренира самия автомобил и да види проблемите му преди голямото състезание.
Трасето не е случайно избрано, то се използва и при рали Златни. Какво е вашето впечатление за организацията, за хората, които спонсорират това състезание? Мемориалът Валерий Великов е едно добро, бих казал, планинско състезание. То се провежда за втори път като кръг от националният планински шампионат и той си има своята, освен своята състезателна стойност за града, има си и една голяма морална стойност, тъй като е свързано с името на известният автомобилен пилот и наш съгражданин Валерий Великов. И в този смисъл аз бих искал да използвам камерата, да благодаря на хората, които се обърнаха с открито лице към това състезание и ние можахме да го организираме и да го проведем ето на това ниво, на което вие го виждате. Просто искам да благодаря на най-напред на Димитър Георгиев, нашият изтъкнат състезател и президент на фирма MM66, който изключително много помогна това състезание да стане. Искам да благодаря на фирма Димитър Александров, която осигури бензинът за това състезание. Едноличен търговец Атанас Костов. Фирма Диси, без които ние не бихме могли да се справим при организацията. Автомобилният спорт стана един от най-скъпите спортове. Как се осигуряват спонсори? Вероятно това е доста трудно. Имаше ли отказ от страна на някой? Имаше. Миналогодишният спонсор на състезанието, тази година просто човекът няма възможност да помогне, но пък точно за това в град Шумен е силен автомобилният спорт и има хора, има фирми, които са обърнати с лице и така просто силата, която те ни дават да правим автомобилни състезания в град Шумен е много голяма и ние ако успеем така да задържим тая традиция, мисля, че и за бъдеще гражданите в нашия град ще се радат на автомобилни състезания. Запалянковци разгорещено обсъждаха релито. Спорът се въртеше около двигатели, свещи, класиране, а състезателите около колите си. Малко преди началото на състезанието до мен е Георги Петров, който вчера имаше най-добро време при двата пробега. Господин Петров, какви са изживяванията при едно такова състезание за вас? Мисля, че от началото на моята кариера изживяването е едно и също. Автомобилният спорт винаги е съпътстван с проблеми, може би това го прави по-интересен. Така че всеки нов старт е нещо ново при изживяване. Тази отсечка я познавате много добре, даже бих казала, че са затворени очи може да се кара. Какви проблеми имахте вчера? Още от Панинското в Сливен има някакъв проблем по колата, който не можем да го отстраним. Има едно прекъсване. За съжаление на Сливен унищожи целият мотор. Сега сме го възстановили с нови резервни части, но прекъсването още не е отстранено. Да се надяваме, че днес ще го оправим. Като автомобилен състезател номер 1 за 95-та на България, какво е вашето самочувствие? Не бих казал, че имам особено голямо самочувствие, защото в нашия спорт този, който подхожда към проблемите с самочувствие, обикновено не стига много надалеч. А от кога сте се захванали с този инфарктен за някои хора спорт? Преди повече от 24-5 години, съвсем случайно, никога не съм мислил, че мога да стигна някакво ниво. Но се оказа, че човек колкото повече труд полага, толкова по-се заплаща, възнаграждава се този труд. Може ли да си каже, че това е вашето ампула, т.е. намерили сте вашата същност? Всички останали действия в моя живот са продиктувани от това да бъде по-добре за спорта. Аз никога не съм делил спорта от останалата част от живота си. Вие сте личен приятел на Валерий Великов. Какви бяха вашите впечатления от него като автомобилен пилот и още какво научихте от него? Трябва да ви кажа, че това, за което говорих преди малко, труда, той беше пословечен с своя съотдаден труд. Даже си припомням един много интересен епизод от неговия живот. Навръх нова година в 8 часа заваля сняг тук горе на пивовара и той изкара колата да тренира. Едва ли друг би го направил и от него би трябвало да се помъчат, от него е начин на живот всички млади, ако искат да стигнат надалеч в автомобилния спорт. Но като човек беше всеотдаен приятел, прекрасен,
Само добри неща може човек да научи от него. Жалко, че преждевременната му кончина лиши български автомобилен спорт от човека, от който се учихме всички. Последни приготовления преди първия манш на състезанието оглеждат се гуми, болтове, двигатели. Пред стартовата треска завладя накацали по завои смелчаци. Стоян Колев чакаше началото на сянка. Какви са вашите впечатления от организацията на състезанието и според вас добре ли се справят шуменци на тях на почва? Фактът, че сме тука, това може да говори добре за организацията, която по традиция тук е Савко Панайотов и неговото обкръжение, които са причастни към автомобилния спорт, едни ентусиасти, които правят състезанията и ние им помагаме заедно. И мисля, че може да се оформи един добър спектакъл днеска. Повечето елитни състезатели са тук. Лично за себе си мога да кажа, съжалявам, че имам технически проблеми с колата и вчера не можах да реализирам някакъв резултат, по който да се ориентирам за днешното състезание. Доколкото разбрах, цяла нощ е имало ремонт по нея. Успяхте ли поне до някъде да се справите с проблема? Моя приятел и колега Митко Такев и Румен Бонев и другите колеги хвърлиха доста усилия върху колата. Лошото е, че не разполагаме с нещо ново, което да заменим. Всичко са стари детайли и разчитаме на известна доза шанс да ни съпътства днеска добрия шанс. Но в моторните спортове има не налучкане, а законни положения. Така че много не е амортизиран автомобил и в лошо техническо състояние. Това проистича от до някъде от липсата на средства. Подкрепа, да. От липсата на средства. По моя информация, един турбокомпресор е някъде около 3000 долара. Да. Това ли е главната причина всъщност? Да, точно вчера. Точно така, както каза колегата, цената без метода, тя доста набърва с ДДС-та там, други такси. Но може би едни от причините не само за мен и за другите колеги са тия. А какви са вашите впечатления от Валери Великов, от вашите познанства? Валери Великов, първо мога да кажа, че като човек беше един изключително скромен. Колега, който помагаше винаги, много бързо израсна като състезател. Жалко, че така се случи съдба човешка, както казват. Но той е останал в нашите сърца. Ние сме винаги с него. Сред младите ви колеги виждате ли негови последователи? Има ли такива, които бързо ще успеят да влязат в този така труден спорт? Спорт на рисковите ситуации? От младото поколение така напират Димитър Илиев и Румен Дунев. Румен Дунев ме направи впечатление с два старта. Всъщност първият старт пистата в Руси, той се класира втори след мене. Направи едно, бих казал, брилянтно каране. Стично. Лично на мене много ми хареса и даже изказах поздравления на него и на баща му. Вчерашния му резултат тук на втората тренировка е един много така обещаващ резултат, много добър. И не е като някои млади, които така имат агресивен стил на каране, а разумен в карането. Благодаря ви, желая ви успех въпреки всичко. Благодаря. Релито започна, градусът на емоцията достигна върха си и на старта, и на финала. Този път времената бяха по-добри от пробите в събота. Георги Петров зае челна позиция още при първия манш. На втория е затвърди, а третия пробег направи в памет на приятеля и колегата Валери Великов. Може да се каже, че организацията беше много добра. Състезанието приключи без сериозни проблеми и работата беше свършена професионално. Настъпи дългоочакваният момент. Генерално класиране. На първо място Георги Петров награждава се с купа, фритюрник Делонги и флаг за първо място в група А. Искам
Искам да обявя, че Петърника е награда от фирма Фикусата. Георги Петров отстъпва наградата си на децата на Валери. На второ място Тихомир Златков награждава се с парична награда 8000 лева, флаг за първо място в група N и първо място в група N4. На трето място Румен Дунев, парична награда 6000 лева и флаг за първо място в Хоби Кап. Чакай. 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 Чак